Днес православните християни отбелязват Лазаров ден. По традиция на Лазаров ден се откъсват зелени върбови клонки, които ще красят вратите на следващия ден в Ръбница. В календара на християнската църква празникът е свързан с един от най-вълнуващите евангелски сюжети. Възкресението на Лазар, рано сутринта пременени в нови и чисти мумински носии, закичени звенци и свежи китки по главите, лазарките тръгват на групи по махалата да обикалят селските домове. Стопанката кара лазарките да подскачат високо и да потропват с крака, за да растат високо посевите и да се плодят домашните животни. После тя дарява девойките с яйца, които те събират в кошнички. В навечерието на празника жените ходят на гробището, прекадяват и преливат с вино гробовете на своите близки.